into the ground, shed high into the sky at the same time. Singing la da dee da da, la da dee da da da, la da dee da da da. With my feet on the ground and my head up in the clouds, I breathe into this now. As I sing into the sounds, I am the dream, I am the dreamer. I believe, so I'm a believer. I choose to be free, I choose to be me, on the path to every destiny. From here on, I'm gonna bless all my reflections, like the moonlight on a dark night, shining down with a sunny message, singing la da dee da da, la da dee da da da, la da dee da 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 da. With my feet on the ground and my head up in the clouds, I breathe into this now. As I sing into the sounds, I'm the dream, I am the dreamer. I believe, so I'm a believer. I choose to be free, I choose to be me, on the path to every destiny. I surrender to this life inside. I remember we were born to fly. So from here on, I'm gonna spread my wings wide and soar to such great heights, just so I can glide down, also I can glide down and touch my feet to the ground, with my head up in the clouds, and breathe into this now. As I sing into the sounds, I'm the dream, I am the dreamer. I believe, so I'm a believer. I choose to be free, I choose to be me, on the path to every destiny. Здравейте на всички! Добре дошли в четвъртия ден на нашия фестивал на гения. Много сме щастливи, че продължаваме това пътешествие заедно. И докато пускаме музиката и виждаме вие как влизате в нашата Zoom стая, съм много щастлива, понеже виждам много познати имена от първите дни, виждам непознати имена. И това ме кара много да се вълнувам. А предполагам, че още малко време ще има хора, които ще идват и ще се присъединяват към нас тази вечер. И тази вечер е време да си поговорим за сфера от хологонетичния профил, и тази сфера е сферата на целта. Аз ще бъда отново ваш домакин и ще имаме
гост, една прекрасна дама, за която ще я представя малко по-късно, когато дойде момента тя да се включи по-активно. Но предполагам, че вече знаете коя е. И така, мили приятели, направо на въпроса. Сферата на целта. Предполагам, че много от нас, когато са започвали своя път на себепознание, или дори да не е бил път на себепознание, въпроса каква е целта на моя живот, този въпрос е бил много съществен. И сме търсили отговора му в една система, в друга система, разсъждавали сме ги, не разсъждавали сме какъв е отговор, нали, какъв е отговор на този въпрос, или пък сме наблюдавали знаците в живота си. И ние смятам, че това е един изключително важен въпрос за всеки един от нас. И когато аз започвам да се занимавам с мъдростта на ген ключовете, да изучавам системата и собствения си профил, да ви кажа, ми беше изключително просветляващо да разбера от гледна точка на ген ключовете те какво наричат цел, нали, в живота. И много се вълнувам, че ще мога да ви го споделя на вас. Ами, според ген ключовете, целта ни, нали, сферата на целта, не ни показва нещо, което е необходимо да направим някъде там в бъдеще нашия живот. Ние много сме свикнали, особено западното общество или западният човек е свикнал да има цели, и това са поставени, нали, задачи някъде напред в бъдещето, които ние си ги измисляме, фокусираме се и ги следваме и трябва да ги постигнем. И всъщност е много важно за нас да си постигаме целите. От гледна точка на мъдростта на ген ключовете, целта е съвсем различно нещо. Целта по-скоро е едно качество, което ние се учиме все по-съзнателно да се свързваме с него, което е вътре в нас, и да го въплъщаваме в света. Ще направя една малка пауза и ще го повторя. Значи, целта ни е ние да се свържаме съзнателно с едно качество, което ние носим дълбоко-дълбоко в нас, и свързвайки се с него, ние да го въплатим в реалния, в материалния свят, в външния свят. И това ние го правиме във всяка една минута от живота си. Колкото повече въплащаваме нашата цел, сферата на ген ключов в нашата цел, толкова повече сме тук и сега в живота. Толкова повече сме свързани с настоящето. И няма никакво значение какво точно правим. А тук е свързано как точно го правим. И аз обичам да казвам, че когато ние свързваме все по-съзнателно с нашата цел, ген ключов в сферата на целта, всяко наше действие в външния свят носи аромата на това качество. И затова казвам, че няма значение в момент какво правиме, а има значение как го правиме. Какъв е дъхът, който носи всяко едно от нашите действия. И за мен това беше голям аха момент. Че аз нищо не трябва да постигам в този живот, а просто трябва да се свързвам с нещо дълбоко, което аз така или иначе си го нося. И само за момент ще припомня определението какво е гений спрямо, нали, ген ключовете. А гений означава всеки човек, който позволява на неговата жизнена енергия да тече свободно и да се изразява естествено в света. И понеже целта, както ли си гледате профила, той е най-ниската сфера, или най-ниската сфера, най-долу, тя наистина показва, че качеството, което е дълбоко в нас, е свързано пак с нашето тяло. Ние е необходимо просто да се свържем съзнателно с него. И това е, може би, най-краткото определение, което мога да дам за сферата на целта. Малко по-късно и нашата гостенка също ще каже малко повече за тази сфера, как тя я чувства, как я преживява. И да видим през нейния опит тя как всъщност въплъщава това качество в нейния живот. Мога да ви кажа, че не съм, т.е. рядко съм виждала хора, които така цялостно да въплъщават тяхната си цел и да бъде толкова заемо за хората. Понеже това качество се усеща.
може да бъдете сигурни, че колкото вие се свързвате с него, хората около вас ще усещат това качество. И вие ще го носите заедно с телата си, където и да отидете. И понякога, може би, понеже това пак е свързано с нашата несъзнателна част, по-лесно ще разберете, че въплъщават това качество от обратната връзка, която получавате от хората около вас, а не толкова самите вие. Понеже пак казвам, това е сфера, която е в нашата несъзнателна част. И така, сега ще кажа малко за линиите. И преди това да кажа, че и малко по-късно ще бъдат необходими вашите профили. Предполагам, че всеки един от вас вече, като почват нашите срещи, си отворил профила и много добре си знае, нали, неговия ген ключ, неговата линия. Ако някой случайно не си го отворил, сега е момента да си го отвори, за да може дори когато аз говоря за линиите, директно, когато чуя неговата This meeting is being recorded. Да може да си я погледне. Те ще ви трябват и за упражнението по-късно. И също така ще ви трябват и три лищчета, които също ви бъдат така под ръка. Да, за упражнението, което следва. Така че предполагам, че около вас има. Да, Ели? И дали ще споделиш картинката за сферата? О, да. Благодаря ти, забравих я. Да. Ето, това е картинката за сферата, която Зузи ни е приготвила, за да може да има визуална гледна точка. Да, и това, което, нали, и до сега казвах, важно е просто да отключиме съзнателно това качество, което ние така или не, че си носим вътре в нас. И сега, вярвам, че вече всички си отворили профила, вярвам, че си намерили и имате и химикалка. Затова сега набързо ще кажа линиите на сферата на целта. Ако сте били вчера на среща или сте гледали записите, мисля, че много ясно ще ни видят, ще разберат и ще усетят каква е приликата и връзката между сферата на сиянието и сферата на целта. И защото целта, нали, активността колеца като цяло е свързана с нашето физическо тяло и физическият свят, вече целта като сфера има пряка връзка с нашата физиология. И всяка една линия е свързана с част от нашето тяло. И тази част от нашето тяло, когато ние се свържаме по-добре с тази част от нашето тяло, ние по този индирект начин помагаме и ние да се свържаме с това качество, което го носи ген ключа в тази сфера. Така че хората, които имат първа линия в своята сфера на целта, много важно да се научат как да се свързват с своите кости. И когато свързват костите, има лични практики, които може да го правите, вие ще успявате да постигнете тази стабилност, която всеки човек, който има първа линия, в тази част на профил, си има нужда, за да може неговата цел да се въплъщава и да разцъфтява все повече и повече в неговия живот. Вторите линии са свързани с гръбнака и лимфната течност. Затова хората, които имат втора линия в целта, имат нужда да се свързат тези части и да поддържат гръбнака си гъвкав и да правят движения, които да развижат лимфата и по тялото. Понеже знаем, че лимфата няма собствени мускули, които, нали, да я движат, и необходимо, нали, самото тяло, чрез мускулите и движенията, да бъде раздвижвана. Хората с трета линия в целта е свързана с сърдечната система, кръвоносните съдове и сърцето. Така че при тях е много добре да усещат как кръвта им кипи, как се движи, как има енергия в тази част на тялото им. След това, четвъртите линии са свързани с дихателната система, нали, дишането, белите дробове. Това е много добре да се правят практики, свързани с дишането. Хората с пета линия в целта е свързано с тяхния глас, с изразяването и с вибрациите на звуците. Шестите линии са свързани с клетките и с тези най-малки части от нашето тяло. Тук е малко така, как да кажа, парадоксално, понеже хората с шеста линия винаги много се интересуват от глобални неща.
от големи види, от голям времеви период напред в бъдещето. Но именно, за да може тяхната цел и тази огромна визия да бъде, как да кажа, въплатена, е необходимо да се научат да обръщат внимание на най-малкото тялото, клетката. И искам да ви направя една подсказка, че тези части от тялото, както да ги разглеждате буквално, гледайте ги метафорично. Може да ги направите, да ги разглеждате по този начин. Какво символизира костите, какво символизира гръбнака, какво символизира кръвоносната система, какво символизира дишането, нали, гласа, клетките. Така че се опитвайте винаги да разглеждате значението по минимум два аспекта. Буквално, метафорично и всеки друг начин, по който вие може да погледнете. Виждам, че има въпрос за практика с костите. Да, и аз ще кажа костно дишане. Нали, Деви отговори първа. Това е на Андрю Фредвел проект, което нас ни е показвал, и че дауистка практика. Да. Така че общо взето това иска да ви кажа за сферата на целта и за линиите, което смятам, че когато започнете така да се задълбочавате, ще успеете да видите много общи неща и за вас и да видите как до сега малко ли много тялото ви е водило към тези части от вас или пък ако сте били много несвързани с себе си, може би точно в тези части сте имали предизвикателство в живота си. И до тук да кажем, свършваме що годе с теорията. И е време да вече официално да поканя нашата гостенка. Преди да е така да е сложа на екран, да я виждате всички, първо ще кажа няколко думи за нея, понеже така, нашата познаваща с нея е доста динамично. През последните 7 години, които се познава, мисля, сме имали и пресичане на пътищата, отдръпване, и пак пресичане, и то наистина се развива. И аз съм много щастлива на това развитие, как живота всъщност ни води. И по някакъв начин се оказа, че сме си свързани в различни аспекти и моменти от нашия живот. И предполагам, че повечето от вас я познават, виждали се я. И знаят, че тя е един вдъхновител. Не само за мен, а за много от вас. Да следвате наистина импулсите си, желанията си, развитието си и да бъдете искрени с това, което се случва. Лично аз наистина я намирам за една голяма жена, която мен научи да бъда една голяма жена. Примерът е за мен най-силното нещо, което прави, а начин, по който допринася на хората, те да се справят с собствените трудности, емоции, завързани в ситуации, е наистина удивителен. И откакто я познавам, тя не е само, че не спира да се развива, а тъйно всеки път има ново и ново ниво да се развие. И тук ще спра. И това е Теодора Рачева, Деви. Така че, Деви, добре дошла при нас. Много благодаря. Здравейте на всички. Виждате ли ме? Чувате ли ме? Виждаме те, чуваме те. Чудесно. Искаш да кажеш още нещо за себе си, преди да ти задам първия въпрос. Да, аз всъщност винаги съм имала голяма трудност да се дефинирам. Защото просто това, което... Може би това е... Ще помисля как да се дефинирам според есенцията ми, това, което съм, вместо според това, което правя. Така че ето едно интересно предизвикателство. Мисля, че това е достатъчно. Дай да започнем с въпросите. Добре. Пък ние ще оставим контакти, хората ще могат да прочитат и да видят повече, пък и лично да питат каквото имат. Добре, Деви, въпрос, който ще даваме на всички наши гости в фестивала, би ли казала малко повече за твоето лично преживяване с ген ключовете и по-конкретно с сферата на целта и твоя ген ключ и линия в него? Да, моя ген ключ в сферата на целта е 42-ти ген ключ, първа линия. Мога да кажа, че това е един доста предизвикателен ключ, защото неговата сянка на очакването
така ми е дишала във врата до съвсем скоро, мога да кажа. Но преди да преминем към сянката и към, нали, дискусия на трите нива, и всъщност аз искам да ви дам една практика, в която всеки да може да усети енергията на вибрацията на съответното ниво, на сянката, на дарбата и на ситхито, защото говорим тук за въплащаване и за мен това е така основната причина да правя това, което правя, за да мога да въплащавам все повече есенцията си. Да, преди това искам аз да кажа моето разбиране за тази сфера, защото наистина е път и за мен е било път, който изминах от това, че трябва да правя нещо, за да, нали, знаем, минаваме през това, че това, което правя, ме дефинира, че моите действия ми дават стойност и така нататък. От това просто да си позволя да бъда. И всъщност, когато така дълбоко проникнах в идеята на тази сфера, която е, нали, тя е подсъзнателната ни земя, тя е скритата земя и тя не е нещо явно. До нея има път. И този път е път навътре. И тогава някак си изведнъж се разкрива тази скрита цел, която е код в нас и, нали, може би винаги я усещаме там някъде дълбоко, обаче трябва да разчистим, да разбутаме малко, за да стигнем до нея. Защото всъщност, нали, както и ти каза, целта не е нещо, което сме тук да правим, а просто да бъдем. И това изглежда толкова трудно за западния човек, който е обусловен, нали, с това, че действията му всъщност му придават стойност. А тук става въпрос за нашата есенция. Нашата най-вътрешна същност. Есенцията е качество на нашето съзнание. Това е една много стабилизираща и заземяваща наша същност, която, когато стигнем до нея, тя започва да ни храни, да ни подхранва. И всъщност целта ни е да можем да напълним тялото си с истинската есенция на същността ни. И ето тук чуваме детски глас. Децата, нали, преди да ги обусловиме и преди да получат всичките там цялото кондициониране на възрастните, те ни показват какво е това да въплатиш същността си. И всеки от нас има този спомен, вярвам. И всъщност това също е да се чувстваме сигурни в телата си. И както и ти каза, тази сфера, тя е свързана с нашата биология. И тук е много интересна връзката, това е нещо, с което аз се занимавам, психосоматиката или връзката между тялото, емоциите и психиката, не и душата. И всъщност как това, което така ние придобиваме по пътя си, като рани, като травми, всъщност то се отразява на нашата биология и след това върви един обратен процес към завръщане обратно към тази есенция, това, което сме. И моите така три нива, вие вече сте го чули вчера, но сега през моята призма, това е 42-и ген ключ или сянката на очакването, дарбата на непривързаността и ситхито на празнуването. Мога да ви кажа, че през по-голямата си част от живота съм живяла в сянката. И това, нали, до този момент. Но така много ме успокояваше, като си четях в профила, че всъщност така истинската есенция ще ми се разкрие след 50-те години. Така че аз много търпеливо чакам този момент, в който някакси напълно ще облека тази одежда на празничната одежда и за мен живота ще стане изцяло празник. Защото особено, нали... Give me hurricane.
ако някой трябва да се мигне. Тази сянка на очакването е много интересна, защото тя така и през констелациите, с които аз се занимавам от около 10 години, съм видяла, че тази сянка, тя, нали, не е само за хората, които имат 42-ри ген ключ. Тя е някакъв дълбок код в нас и е свързана с нашите родители и с нашата въобще така генеалогична линия. И ще ви разкажа една история накратко, и тя е скорошна история. По време на една така церемония в така изменено състояние на съзнанието, аз просто седях и не очаквах. И в мене, пред мене се изправиха всичките ми предци. И аз ги погледнах, аз не ги познавам, тъй като аз не познавам биологичните си родители, съответно аз не познавам своите предци, т.е. познавам ги в клетките си, но не ги познавам като, не, като хора, като физика, като физиономии, като личности. И изведнъж аз седях пред всички тях и в мене се надигна един въпрос. И аз бях изумена от този въпрос, защото цялата работа, която съм свършила със себе си, предполагаше, че този въпрос вече не е там. И този въпрос беше: защо? Защо ме оставихте? И когато чух този въпрос, първо в мене се надигна цялото неприемане. Неприемане на този въпрос. Защо този въпрос седи още в мен? Аз сложих под въпрос въпроса: защо, защо, как защо? И се опитах да се насиля и да си кажа: не, ти трябва да си благодарна, ти много добре знаеш, ти си го правила толкова пъти, ти си минала през това нещо. Премени от защо към благодаря. Много добре знаеш, че трябва да си благодаря за живота. Обаче една част от мен, една много дълбока, скрита част от мен, просто плачеше и питаше: защо ме оставихте? И някакси това така минаха няколко дни и аз се борех с това нещо. И в този, след това дойде моя учител, тук един от учителите ми по констелации, аз му разказах този случай, той просто ми каза: ми, Деви, ти трябва да приемеш, че тази травма ще бъде с теб до края на живота ти и този въпрос ще остане с тебе до края. И в този момент се случи този разпад. Просто тази енергия на защо, тя спря да бъде толкова активна. Тя вече не ме беше сграбчила отвътре. А приемането, нали, което е много голяма, то е първата крачка към промяната. Това да приема, че това въпрос седи в мене, че тази сянка още в мене, тя даде, отвори врати, нали, на нещо по-голямо. Да мога да наблюдавам наистина по-непривързано. Като тук вече стигаме до непривързаността, която много от нас, нали, възприемат като някакво отделяне, нали, че аз всъщност съм отделна от това нещо и аз мога да наблюдавам непривързано, или това събуждане на наблюдателя. И всъщност така може би най-много съм се докоснала до тази дарба на непривързаността така по време на випасана. Два пъти съм ходила, когато, нали, можех да наблюдавам всичките истории на ума си и да седя безпристрастно. Едновременно да ги преживявам и да ги наблюдавам. Това някак си ми беше като някаква междинна земя. И все още аз не мога да кажа, че съм твърдо установена в някоя от тези три вибрации. Нали? То е една постоянна разходка. Понякога съм в очакването, понякога съм в непривързаността. И за щастие има моменти, в които съм и в празника. И за празника, за ситхито, искам също да ви разкажа една история и после искам да ви преведа през един процес за всеки от вас. Надявам се всеки да си знае тези три нива. Не мога да се сета кой от моите учители ми разказа тази история, но тя е много релевантна. Това е историята за смеещия се Садо. Садото, знаете, това са духовните така мъдреци на Индия, които са се отрекли. Те са аскети, отрекли са се от светския живот и са поели по духовния път. И те обикновено ходят с едно канче, ходят без нищо и те разчитат на милостината на хората. И този мой учител среща един Садо, който се смее. Той просто върви и се смее на всичко. И
нали, моя учител опита, ами ти защо се смееш? Той казва ми, защото просто всичко е смешно, всичко е празник, аз просто празнувам живота. И той го пита, а ти с какво се занимаваш? И моя учител казва, ами аз се занимавам с изцеление на предците, нали, с работа с предците. И съдото почва да се смее още по-силно и още по-гръмко и още повече от сърце. И моя учител го гледа недоумяващо и съдото казва, еми, супер, много хубаво, щом вярваш в предците, много хубаво, че работиш с предците. И всъщност това тотално ми показа едно друго ниво на битието, в което, да, ние сме определени, обусловени от нашата биология, от нашата ДНК, обаче има врата, има изход. Това е едно обуславяне, над което ние можем да израснем, но само след като се въплатим. И също искам да ви споделя нещо много хубаво, което каза един мой друг учител, сега бях на 4-дневен тренинг с него, Ренцо Кампезе. Той каза нещо много интересно, което абсолютно тотално и аз го вярвам, защото това постоянно нали, жонглиране между земята и духа, между материята и духа, нали, обърква много хора, особено те тръгнали по духовния път, които имат тенденцията да загърбват земята, да загърбват материалното, да го отричат и да се стремят към нещо там някъде. Това са хората, които търсят нещо, което смятат, че е по-добро от това, което има тук на земята. И това е един вид байпас. Това е сянката на духовността. Това търсене също на нещо по-добро от нашите родители. Нали? Защото ние не сме били удовлетворени от тях и ние имаме претенция към тях. И затова ние търсим там нещо, някаква абстракция, нещо, което ще ни даде онова, което ни липсва. И това, което той каза, беше: нашата работа не е да строим стълби в небето, за да отидем при духа. Нашата работа е да пуснем дълбоки корени в земята и да поканим духа да слезе в нас. И това е точно описание на моето разбиране на въплъщаването и всъщност на идеята на сферата на целта. Ние да въплатим нашата есенция, която е качество от духа. И на едно ниво, когато ние не надмогнем материята, а ние когато тотално приемем материята с цялото ѝ ограничение, можем да станем безгранични. И това е парадокс. И когато материята и духа се срещнат, всъщност това сме ние. Ние сме резултата от тая целувка, от тая любов. И тогава става някакво чудо. И тогава ние се трансмутираме. Нашите клетки се активират с техните духовни качества. И започваме да празнуваме живота. Смятам, че всъщност на всеки, независимо каква е личната ви цел, нали, какви са личните ви три нива в сферата на целта, аз вярвам, че целта на всички нас е да въплатим колкото се може повече от жизнената си есенция. Да ставаме все по-живи. И не с възрастта да ни напускат жизнените сили, напротив. С възрастта все повече изцелявайки раните си, т.е. превързвайки ги, влизайки в мир с тях, отключвайки тези заключени места в нас, които са такива. Точно в нашата биология, това са в нашето тяло, това са места, в които ние сме затворили в капсула някакво събитие, за което не сме имали ресурс да приобщим към нервната си система. И нервната ни система някъде е замръзнала и хоп, нещо останало в нас. Идеята е, като размразяваме тия части в нас, все повече жизнени потоци да текат и ние да ставаме все по-живи. Деви, много красиво говориш. Аз казвам нещо много важно. Използвам момента просто и аз да го така затвърдя, понеже съм го чувала, че хората, които занимават почват да се занимават ген ключовете, така, има такива въпроси. Точно идеята е, че ние винаги сме ту в сянката, ту в дарбата, ту в ситхито. Нали, хората да не си представят, че сега, когато си осъзная
сянката трансформираме веднъж, тя почне да се появи. Нали, това не е така. Ние наистина сме в един, ще го кажа какво е то, един постоянен танц. Всички тези нива и вибрации и зависи наистина от нашето дълбоко осъзнаване, къде ще пребиваваме по-често, но нищо не се изтрива, нали, завинаги. Това исках да го доуточня и сега те оставям да продължиш да ни водиш процеса. Не, след като казахме тези неща, бих искала да ви дам едно физическо преживяване, едно въплащаващо преживяване, защото да. Защото не е достатъчно да разберем нещо. То става истинско, само след като го преживеем. И сега бих искала да ви поканя да преживеете тези три енергии, между които се разхождате постоянно, понякога в рамките на една минута, понякога в рамките на един ден. Понякога, нали, сте по-стабилни и може да стабилизирате така, примерно, нивото на дарбата. Чрез една техника, която тези от вас, които са се докосвали до констелациите, може би ви е позната, за други може би е нещо ново. Всъщност, ние можем да влизаме в различни реалности, ние можем да изнасяме точката си на внимание извън нас и в случая ще изнесем тази точка на внимание върху лист. Аз съм си приготвила три листа. Може един да разделите на три, няма никакво значение. И на всеки от тези листа ще ви поканя да напишете сянката, нали, на единия лист, на втория дарбата и на третия лист ситхито. Когато вие ги напишете, ще ги сложите на земята и всъщност това става едно островче на тази реалност. Когато стъпите може да ги подредите, сега имате избор дали да ги поставите нагоре и да виждате или да ги поставите надолу и да не виждате. Аз лично обичам да ги поставям надолу и да не виждам, за да не се обославям така ментално. Така че ако ги обърнете надолу и не ги виждате, може да ги да забъркате, за да не знаете кое какво е. Може да се ви подредите. Трябва да се виждам. Добре се виждаш, Деви. Добре. И всъщност това става тези три възможни състояния, които те са ви познати на дълбоко клетъчно ниво. Начинът, по който влизате и излизате от всяка реалност, заставате пред дната, ще влезете, ще стъпите върху нея и ще се свържете с дълбоките си усещания. С така нареченото дълбоко почувствано усещане. Почувственото усещане не е просто физическо усещане, то е една цялостна картина. То е като нашия вътрешен климат. То е като един облак вътре в нас, като едно състояние, в което ние изпадаме.
И то е свързано с картини, образи, с физически усещания, с емоции. И ще ви поканя да си позволите през тялото да преживеете всяко от тези състояния. Ето аз правя крачка, стъпвам на първото. И тук си дайте няколко мига, затворете очи и почувствайте как се променя енергията вътре във вас. Вържете се с дъха си. Дали дъха се задълбочава или става по-плитък, дали се участява или се забавя. Какво се случва с раменете ми, с ръцете ми, с корема ми? Има ли някакви образи и картини, които изникват пред мен? Усещам ли как стойката ми се променя? Нека да позволя на стойката ми да вземе естествено състояние. И нека да усетим дали има някакъв импулс, дълбок импулс, който идва отвътре от клетките ни. Дали има някакво движение? Дали има някаква скулптура на тялото, която се оформя? Скулптурата е пасивна, а движението е активно, нещо, което протича. И просто изследваме, без да се опитваме да отгатнем върху кое ниво сме застанали. Позволяваме си на тялото ни да прояви това движение, без да бързаме. Някои по-финни усещания идват в последствие. Освободете изцяло тялото си. Тялото ви може да иска да слезе надолу или да направи някакво друго движение. Позволете да се разгръщаме. И намерете една, максимум три думи, с които много точно да опишете какво е състоянието ви, когато сте в тази реалност, в това ниво на възприятие на битието. Една до три думи. И когато имате своите думи, минавате назад, излизате, не влизате директно в другата реалност, първо излизате и след това стъпвате на втората възможност,
Пак казвам, вие не знаете, ако не ги гледате, коя е, не са подред. И си давате малко време да усетите как е тук. Какво се случва в тялото? Без да отиваме в ума, без да се опитваме да откатнем, ако не виждаме. Започваме да сканираме тялото. Да навлизаме навътре. Във вътрешността. Вътрешността на усещането. И оставаме се с това, което е, дори да идват неприятни усещания. Ние правим една крачка, така че да преживяваме, но и да наблюдаваме. Какво е различното тук? Има ли някаква картина, образ, физическо усещане, емоция? Какъв е тук вътрешният ми климат? Какво е цялостното ми усещане, когато съм на това ниво? Ще забелязваме тежестта ми равномерно ли е разпределена и отивам на едната или на другата страна. Всичко. Ставаме любопитни към нашето вътрешно пространство. Задълбочаваме връзката си с него. Много е важно дишането. Може да дойде в момент, в който да има дълбока въздишка. И намираме една до три думи, които описват точно състоянието ни, когато сме тук на това място. И правим крачка назад. Разтръсваме се лекичко. И когато сме готови, стъпваме на третия лист, на третата реалност. Даваме си малко време да усетим. Как нашата биология реагира на това ниво на вибрация? Какви промени настъпват телесни в нас? Какво се случва с дъхът ни, с жизнената ни енергия? С челюстта, раменете, корема. Виждаме дали има картина, образ, емоция, вкус, мирис, спомен,
Което почувстваното усещане. Можем да имаме образ. Намираме една до три думи, които описват много точно това състояние. Когато намерите точните думи, все едно едно звънче в тялото ви бие. Все едно тялото ви казва да, това е. Трябва да са много точни тия думи. И когато ги намерите, излизат, изтърсвате се. С нямам търпение да си обърна моите лични пън. О, да. О, да. Абсолютно точно. Yes. Yes. Точно това е. Бях абсолютно сигурна на кое място какво беше. Ще се радвам да споделите. Първото бе... Обаче чакайте, не сме свършили. Първото ми беше празнуване и там, не знам дали видяхте, там тялото ми се движеше. Просто всичко беше живо. Енергията течеше. Второто ми беше непривързаност. Там се чувствах стабилна, дълбоко заземена, присъстваща и в очакването на третото просто замръзнах. Просто усетих това замръзване и вцепенение. Очакването е абсолютно вцепенение. И много хора живеят в това вцепенение, защото все още вътрешно чакат нещо. Част от жизнената ми енергия е застинала. Добре. Елица, дали може да ни пуснеш музика? Защото сега искам да покажа... Само да насочи каква музика искаш, по-бавна, по-бърза. Празнична. Бих искала... Добре, само ми дай една минутка. Добре. Ако иска някой, може да сподели в чата, дали е съвпаднало вашето почувствено усещане с това, което е пишело на листа. Чудесно, това, което споделяте, са думите ли, думите, които ви дойдоха и които описват. Чудесно. Да. Добре. Боряна, можеш да го направиш отново и можеш да наблюдаваш. Това може да значи нещо също така. Може да значи, че има някаква съпротива все още към това състояние. Не знам дали това е било... Всъщност, дали е било сянката или някои от другите нива. Просто изследвай, експериментирай. Всичкито създаде напрежение, все ще си тежа на място. Някъде нарекох баланс и се чувствах много комфортно. Понякога това ни показва всъщност къде сме ние спрямо. Не понякога, всъщност това ни показва къде сме ние спрямо в този момент. Точно в този момент. Тук не можем да генерализираме и да вадим генерални заключения, нали, докъде аз съм стигнал в живота си, защото нали, ние сме по спиралата. Но точно в този момент това е нашето отношение към това вибрационно ниво. Ако се чувстваме много комфортно в сянката си, може там да усещаме нали, комфорт, зона на комфорт. И mm-hmm.
Еми, ще си сложа дърво в камината, ама съм все пак. Да поддържам много. Да. Огънят се разгоря, музиката идва. Да я пускам ли? Да. Сега искам да поканя да стъпите там, където може би най-малко сте пребивавали, не знам, на нивото на ситхито си. Чудесно. Деви, само дай знак и пускам музиката. Да, пускай музиката. Аз ще ви поканя да стъпите върху ситхито си. She gives everything everyone needs to be free. Everything everyone needs to be free. So we can be all we can be, all we can be. За мен лично Софианката е форма на страх и на съпротива. Фарбата е форма на позволение. Всичко е форма на скриване. Това е да почвам да се движим като следствието на моето цел. Позволявам началото ми. Ставам от момента тази команда. Да разделиш есенцията си. Спомни си да смееш есенцията с формата. Добре, с музиката е много лошо чуването. Може да спреш. Тогава пуснете си вие музика. Еличка, спри. Не се чува. Пуснете си вие музика, ако искате, или без музика. Бих искала да ви поканя да се разширите отвътре. И да се свържете с есенцията, която започва отвътре да наводнява формата. И формата ви, тялото ви, става като един съд за тази есенция. И самата есенция става музиката. Усетете качеството си на движение, качеството на вашата есенция, която движи формата ви. Дишайте. Потънете надолу. Усетете този процес на въплащаване на собствената си есенция. На нейното най-финно проявление. Усетете това ниво.
което стигаме, колкото повече влизаме в мир с раните си, с миналото си, колкото повече приемаме предците си, колкото повече се разграничаваме от историята, която идва с живота, тази родова история. И колкото повече се свързваме с живия пулс на живота, толкова повече нашата есенция започва да танцува в клетките ни и ние се превръщаме в нея. И ние ставаме тази безграничност, ставаме този празник, ставаме това безсмъртие. Ние ставаме всичко това, което сме на едно ниво. Просто сме с него. И тук няма минало, настояще и бъдеще, тук влизаме в едно вертикално измерение на битието, където ние сме всичко едновременно. И от това ниво прегърнете сянката си. Прегърнете този страх. Прегърнете това очакване. Това нетърпение. Нека есенцията ви излучи цялата си любов, защото на нивото на есенцията ние сме на нивото на любовта. Нека излучи цялата си есенция към тази част от нас, която все още е в плен на сянката, която все още преживява живота през очите на сянката. Погледнете към сянката си и вместо да я отхвърляте, да искате да я преработите, за да стигнете до това есенциално ниво, погледнете през очите на любовта и на приемането и кажете на това, на тая част от вас, която все още е там. Можеш да бъдеш точно такъв, какъвто си. Може да бъдеш точно такава, каквато си. И усетете какво се променя във вас, когато си дадете това позволение. Защото сянката за мен е също нашето вътрешно дете, което е останало там някъде. В сенките на миналото и все още чак. Можеш да бъдеш точно такова, каквото си. И аз съм тук за теб. От нивото на ситхито, казвате на нивото на сянката, аз съм тук за теб и ти си обгърнато. Ти си в безопасност. Ти си в топлата прегръдка на живота. И всичко винаги е наред. И никога не си само. И сега сложете трите листа. Най-отдолу сянката. След нея дарбата и най-отгоре ситхито. И сега стъпете върху трите листа едновременно.
И усетете това прегръщане, като матрешка. Дарбата прегръща сянката, а ситхито прегръща дарбата и сянката. Дишайте и позволете на този процес на интеграция да се случи във вас, на това съединение, което идва само чрез позволение. И забележете сега какво е различното, когато седите върху трите състояния едновременно, те не са отделни. И когато сянката ви е прегърната, какво е възможно сега, което по-рано не беше? И може би това е някакво движение на тялото, което идва спонтанно и естествено и вие го позволявате да се случи бавно. И цялото ви същество се напоява с това усещане, с това движение. Бавно се завръщаме. Тези три листа може да ги сгънете така, най-отвътре сянката, дарбата и всички. Може да се върнете, да ги завиете като един свитък. Това е магия. Това е магия и когато го направите, това нещо действа. Това ще продължи да действа. Може да си го загърнете, да си го сложите на алтара или на някое специално място и вече знаете, че сянката ви е в сигурни ръце. Как сте? Деви, благодаря ти за тази практика и аз. Виждам, че и хората също благодарят. Да, наистина беше изключително добро преживяване, за може наистина, както ти каза, не само да осъзнаваме, но да преживееме. И трите състояния и своеобразно съзерцание, за което вчера ти говорихме, ти чудесно го направи сега. Добре, мили приятели, ние сме към своя край, нашата среща. Дали някой иска да зададе въпрос към Деви или към мен? Да, практиката е приложима за всяка сфера, абсолютно. Аз само искам да добавя още нещо за празника. Празника наистина, нали, това е моето ситхи, но пак предполагам, че всеки има тази дълбока потребност да празнува живота. Нали, ние знаем, че всяко едно от тези, нали, от тези 64 ключа ние го имаме като код. Празника е просто да станем едно с живота. Да позволим на живота да влезе в нас и ние да влезем тотално в живота. Как стане това, всеки си избира. Има толкова много модалности, толкова много практики, техники, толкова много начини да изследваме това. Да, така е. Ми да видим дали някой друг има някакъв въпрос. И ако няма, пак ще
така ще поканя Деви. Ако искаш да добави нещо към своите пожелания към вас. Аз просто ви пожелавам да използвате това не само за сферата, ами да го въплатите в живота си. Тоест, когато дойде някакво неприятно усещане, когато усетите, че сте така в сенчестите си проявления, вместо да ги отбягвате, вместо да ги замитате, вместо да отклонявате поглед или да ги отричате, или да ги проектирате върху някой друг и да сочите с пръст навън, спрете и направете тоя танц. Вижте какво е това, което ви е трудно да приемете. И след това, минавайки на това по-ниво, по-високо ниво, т.е. по-широко ниво, бих казала, не по-високо, по-широко ниво вътре в нас, да намерим пространство и за тази сянка в нас. Защото не на всеки му е лесно, когато види нещо трудно. Особено за хората, които са тръгнали по духовния път или които са свършили толкова много работа със себе си и са били на толкова много семинари, на толкова много неща и знаеш да видят в себе си отново това, тая тъмнина и те имат тая, нали, да не иска да гледат. Спираме, поглеждаме и прегръщаме. И това то спира, да то не става, то вече става коте. От някакъв звяр се превръща в коте, защото е прегърнато и почва да мялка. Много добре го каза, Деб. Еми, да благодаря и аз така официално от типа на нашия екип, че Деви съгласи да бъде гост на нашия фестивал и да сподели тази прекрасна практика, която може да използваме буквално за всяко неприятно усещане в живота ни, както тя самата каза. Благодаря ти, Деви, че беше с нас и вярвам, че за бъдеще ще срещаме и ще творим заедно. И ще вървим заедно по пътя. Се радвам. А тук има въпрос какво се случва с тази листчета магия. То свичък си го слагаме и си го слагаме някъде на важно място. Така на... Аз имам алтар, например, слагам си го на алтара. И така знам, че винаги сянката ми е прегърната. Може да си го завържете с хубава панделка или просто вие намерете начин да си го оформите. Да. Добре, мили приятели, днес нашата среща приключва. Утре отново се връщаме за сферата на привличането, пак от 8 часа. Този път домакин на среща ще бъде Зузи, а наш гост ще бъде Симона Димитрова Мон. И ще си говорим точно за какви събития, взаимоотношения и общо какво привличаме в живота ни да ни помага и за какво всъщност служат тези неща, които привличаме. И това ще бъде утрешната ни среща. А днес да се отдадем на целта си, на празнуването и като затвориме компютрите и да празнуваме в реалния живот. И утре цял ден и така да продължаваме. Благодаря на всички, че бяхме заедно. Ели пак ще ни пусне песничка. И ще се видим и в групата и утре пак в Zoom. Благодаря. А може да няма музичка. Не трябва да сме показани. Да, и той между другото пука. Огъня. From here on, I'm gonna sing into the silence and set free the melodies in between us. Singing la da di da da, la da di da da da, la da di da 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 da. From here on, I'm gonna.
gonna sink my deep roots down into the ground and stretch high into the sky at the same time. Singing la da di da da, la da di da da da, la da di da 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 da. With my feet on the ground and my head up in the clouds, I breathe into this now. As I sing into the sounds, I'm the dream, I am the dreamer. I believe, so I'm a believer. I choose to be free, I choose to be me, on the path to every destiny. From here on, I'm gonna bless all my reflection, like the moonlight on a dark night, shining down with a sunny message, singing la-da-dee-da-da, la-da-dee-da-da-da, la-da-dee-da-da-da-da. With my feet on the ground and my head up in the clouds, I breathe into this now. As I sing into the sounds, I'm the dream, I am the dreamer. I believe, so I'm a believer. I choose to be free, I choose to be me, on the path to every destiny. I surrender to this life inside. I remember we were born to fly. So from here on, I'm gonna spread my wings wide and soar to such great heights. Just so I can glide down. Oh, so I can glide down and touch my feet to the ground with my head